Този подкаст се излъчва със съдействието на Пловдив Плаза Мол. Давай, може ли да те питам за началото на абсурд? Не това, което сте разказвали, за това, което може би е преди абсурд. Ти всъщност, това, което аз знам е, че ти, вие съместите да живеете в Надежда. Нали така? Е, това в твоето семейство. Не, това е, и като бех на 22 години. Значи, а-а-а. По принцип, абсурд в началото бех на 4. Така. Венци, Буч, Шлеви и аз. Така. Ние сме от едно място в София, което се казва Солни пазар. То вече не съществува, а то е зад съдебната палата. Да. Квартала. Да. Аз и Венци на Позитано 34. Живеехме на четвъртия етаж. На един етаж. Много ключово място. Да, много хубаво место. Буч беше надолу там към женския пазар. И Шлеви и той. И сме от една детска градина. И четиримата? Без Шлеви. Тримата? Тримата бехме в една детска градина. После бяхме в 76-то училище. Основно, първо, понеже беше по време на комунизма, се казваше Любчо Барамов. Любчо Барамов. Да, после стана Уилям Сароян. 76-то, както 76-то. Си го знаем там. И така. Добре, да ти тогава по това време той рапа не е много достъпен. Аз не знам ти как си се запалил по тая работа. Къде го надуши това чудо? Винаги има някакви истории. Е, да, истината е, че аз по-късно почнах да слушам рап от тях. Значи, 90... Кога е било? Те започнаха да го слушат около 91-2. Аз в началото, тогава сме били, аз съм 7-9. Да. Венци, той е 7-9, Буч е 8-0. В началото аз слушах друга музика тогава. Даже, рокове, пънкове, слушал? Какво е слушал? В началото слушах Роксет като дете. Е, бех фен на Роксет. После бех фен на Бон Джови, после на Нирвана. Това е по-добре. През това време те вече беха послушали тая музика. Тук рапа, за такива като нас, първото, което навлезе, беше Снап. Нали, което само мога да звучи смешно, да. Но тогава беше така да пауър, нали, хита. В общи линии, основното, което трябва да знаеш за тия години и специално за нас тогава е, че Венци, любимата му група беше Beastie Boys. А, така. А на Буч беше Public Enemy. А, така. Така че аз... Тебе Роксет. Сметай. И накрая ти си... Сметай. Ти си това да пише текстовете накрая. Които са... След това вече 94-5-та започнах да го приемам по друг начин тази музика. Започнах да се заслушвам. Всъщност от американския рап, първото, което ме зариби, беше Easy. Ау. Взех си един албум на Easy. Много як. 51-50, там не мога произнеса на английски. Да. И оттам почна. Но по принцип те слушаха много преди мене. Рапец. Да. И добре, са ти викали, слушай, тук какво сме намерили? Ми за мен беше странно. Мисъл... Рапа беше странен. Да, да. За мен беше странно. Освен това, някакси, може би средата ми и самото ми семейство беше друго. Мисъл, за мен това беше някакво много, много странно. Е, ти какво съм тази музика? Никога, аз никога не съм знал. Майка ми е библиотекарка, беше в Даскалото. 76-то. Да. Баща ми беше инженер. Мебелен. Еми не е много рап. И така, не е ич. Да. Ич не е, викаш даже. Да. И на тебе от детството ти минава в 76, така ли? 76-то, това е... Как ти го обясна? Близо е до Син Сити. така, може би ще ме разбереш по-добре. Добре, бе, ти в крайна сметка. Ти се запалваш по-рапо. Беше, само да кажа, че това беше дом на културата Георги Димитров. Нали? Тогава? Тогава, да. Тогава. После беше Син Сити, еврейски мове, че си, да. Какво ли не? Ей така. Добре, ти в крайна сметка, като решаваш да правиш рап,
Значи слушаш много рап и как си открил, че му опишеш, човек? Как си открил изобщо желанието в себе си, кажа, чай, фана та химикалка, дай я ще кажа нещо, бе. Защото много хора слушат рап, ама никой не лови химикалката. Чисто процентово са много по-малко. И ти си викаш... Те и тия, дето я ловат повечето, те по-добре да не е така. Знам какво ще кажеш. Да, да не я беха баща и викаш, да, пусти химикалка. Значи... В началото, когато се появиха първите български рап групи, въобще имена, всички бяха поудели по тях. Първата така касета, която масово беше познала тогава, беше Квартал 41 на Гумени глави. Да. Много се слушаше. После почнаха да излизат, те почнаха много различни да излизат. И в София тогава имаше два лагера, в които се развиваше тая музика. Да, така. Единият беше Studio Kicks. Там беха едни от първите ми любимци, Нищо, Маглата. Да, Маглата. Нищо, Маглата, Колумбиец още не беше. Първо Баткото. Да, Колумбиец още не беше, не правеше песни тогава. Или поне аз не съм знал. В смисъл, ние имахме... Аз имах албума на Маглата, това, където е с синия свичер, с един док голям, да, първи албум. Да. Не се е бай с Маглата. Нищо беха много... Мисъл, много съм им бил фен. Страшен фен им бех, защото те беха много различни. И определено тази музика, която правеха, беше... Много ми беше на сърце. Ага. Говоря ти... 95-та, 6-та. Просто наистина беше много яко да ги слушаш. От другата страна, другия лагер, беха в студио Субдибула. Там беше царството на Васко Теслата. Където също отивате вие? Теслата с AVMC, неговата група, Deadside, Team Севдо, Брадата, X-Defect, Flavor-а, и много други. Mm-hmm. Мисъл, аз нито на Studio Hicks изброих всички, нито на Subdibula. Но така стена, че Шлеви имаше една позната съученичка, която познаваше Теслата. Но може би трябва да, в смисъл, това е как стигнахме до там, до Subdibula. Да. Не знам как човек решава да пише. Особено да се съберете с същата банда от деца, вика, от детските градини. Вие сте... Ние бехме на една вила, един приятел Вики има в Симеоново вила. Mm-hmm. И много ходехме там, правихме си купони. Да, но то по това време стоело като вила, сега стои като квартал. Еми да, сега си е... Да, но ходехме там на по 16 години. Нали? Не искам да влизам в подробности, да, имаше едно, викахме му, рев парти. Рев парти? Да, много менте алкохол имаше тогава, както и да е. Но един път бехме там, беше март 96-та, слушахме някакви песни, български, всеки, американски. И не мога да се сета кой даде идеята. Наистина, да, некъде хрумна тази идея, да, пробваме. На мене, още в самото начало, ми правеше впечатление някой от песните, от българския рап. На мене ми звучаха като... Сега не искам да обиждам никой. Да. Обаче, текстовете, имах чувство, че то къде го е писал, на... последната страница на тетрадката в 4-ти Б. Развиваш. Там, където си пишеш средния успех. Да. Лит, мат, да. Хим и някакъв текст, нали, написан. Да. Много беха клети. Сега, това е истината. Още тогава ми е прил впечатление, че беха много зле. Да, да. Писал, наистина беха много зле и може би това по някакъв начин ни е дал, както Вен си викаше, да. това просто е псовня записана на касетка. Не, то ти остави само от самите текста. Те самите изпълнения беха пократителни. Аз ще го кажа. Това просто беше псовня записана на касетка. Толкова, брат. Така е, наистина. И може би това ми е дало някакво такава първоначален стласък. Аз това ще го мога, да пробвам да се опитам, но
После въпросната приятелка на Шлеви ни заведе в това студио, запознани с Теслата. Теслата ни обясни как горе-долу стоят нещата, плаща се на час. Да. Има начина, по който се прави музиката, с семпли. И той тогава продаваше едни касетки, в които имаше семпли. С които, примерно, имаш 30 бита, 30 баслини, някакви ефекти, да, е такива неща. И можеш от тия, от тия семпли да си ползваш, за да направиш песен. Реч, да. И всъщност ние май месец 96-та направихме първата ни песен. Тя се казва Истинския ритъм. Нова клета, както и всъщност всичко, което до 98 правихме. Направихме някакви песни. Тига, бе, типа, много години са това. Но еми, срама продължава, човече. Мисъл, не мога, разбираш. Мисъл, аз знам, че ще има интерес, ако ги пуснем, но нека... Но викаш, така, нека си стоят. Да, нека стоят за са, нека, да, има си такива неща. Но бяха много зле. Бяха много зле. Това е истината. Добре, да, ма ти тогава... Тогава ти ли пише текстовете? Всъщност, захващаш се само ти такъв съм нагърбваш, се кажеш. Пичо, оставете, аз се пробвам, или и аз се пробвайте и вие. Или, какво случва? Как стигаш до тази идея ти да, ти да подемеш това? Просто така стана. Никой друг не е. Ма вие тогава по това време сте? Ние сме четирима, да. Да, четиримата. Вие сте квартет. Добре, ма в квартета в един момент. А ти през това време на колко години си, извинявай, само да ги сметнеш, защото аз... Започнахме на по 16. На по 16 и кога излиза нон-стоп, защото в един друг наш разговор ти си ми казва, че това е бил момента, в който някой е така по-сериозно са чули за вас. Виж са, 98 година ние вече бехме на по 18. Тогава нещо стана. Не знам какво стана, аз в един момент усетих, че трябва да ги пиша по друг начин. Много са причините за това. В смисъл, когато станеш на 18, нещо става с живота ти по принцип. Не мога да обясна точно, да, бе, какво то не, беше. То... В един момент, виж са, в един, да, момент аз усетих, че нещата трябва да се случат по различен начин. Не ми харесваше това, което... Чува го, че не е окей, okay, това, да, което правя. И започнах да пиша по различен начин. Но истината е, че каквито бехме в песните, такива си бехме и наистина. И аз по някакъв начин просто съм го почувствал, че като правя една песен, ага, трябва все едно... Аз до ден днешен не мога да опиша това. Да. Мисъл, да. Искам всеки от моите си хора, ага, когато я слуша, да си я намери, да си намери себе си в нея. Да си е, да, все едно е негова. Да. Разбираш? Все едно, да, той е писал. Не все едно аз. Mm-hmm. Аз съм все едно само то, къде е държал химикалката. Да. Все едно той си е писал. Да си я намери, да си я почувства по някакъв начин. И всъщност за първи път беше на 2 юли 98 година. Аз доста как ги помниш тия дати, помна числа. На 2 юли 98 записахме вокалите на нон-стоп. В Субдибула ли ги записахме? Не. Добре. Мина доста време там след Субдибула, но ние тогава пак с Теслата работихме, само че записахме в студио Макс. Записахме на нон-стоп. Аз вечерта се приврах. Пуснах си я на уредбата на слушалки и аз съм го разказвал много пъти. Това усещане, в смисъл, аз от този момент нататък, аз знаех всичко. Аз знаех какво ще стане. В смисъл, аз бех като медиум. Защото ти чуваш една песен. Да. Аз се чувам, че е хит. В смисъл, тя не е хит, тя е брутален хит. Обаче никой не знае. Да, да. Никой не знае. То не е излезло. И аз се изпуквам от смях. Само ти. Аз се изпуквам от смях, защото аз знам какво ще стане. Да, брат. Обаче никой не знае. Обаче никой не знае, да. Това чувство... Имал съм го през годините, но та 98-ма година за мен е през целия ми живот, никога няма да забравя, един особен вид сила има тогава. Това да имаш усещането, че примерно е тази стена, ако искаш да минеш през нея, просто отиш, минаваш през стената. През целия си живот
единствен човек съм виждал през 2007 година, се запознах с него. Той е роден в Люлин, а сега не е там. Този човек единствено видях в него и си говорих за него, с него за това. Само в него съм виждал и само той ме разбра за какво му говоря. За такъв тип сила? Да. Добре, чакай, та сила ти идва, защото знаеш кой за кой държиш в ръката. Или защото усещаш, че става различни, време за нов различни живот. Козове се държаха. Усещаш, че се едно се ражда нещо ново, човек. Това е като някакъв нов живот, докато върви този живот, който имаш, изведнъж се ражда нещо ново. Демек се едно тогава се ражда абсурд в другата му, чистата му форма, дето ти кажеш, беше време нещо да променя. Това стана много по-късно. По принцип за времето за промяна, но пропускаме много неща. В смисъл, ние може да си говорим 20 часа така, за тия работи. Да. Имаше, обикаляхме с другите от студиото, другите групи, обикаляхме по някакви рап фестивали. Първият ни фестивал беше в Разград. Аз съм го гледал, има го в нет. То, дето го има в нет, е една година след това. Първият беше 96-та, да. То, който го има е 97-ма. Там вече пеете нон-стоп всъщност. Не, то нон-стоп няма как да я пеем. 97-ма, защото е от 98-ма. Искам Сашка назад на прашка. В Аниме за тръбата има една песен, която, нали, си, да, има, да. Си извинение. Да, има я. Тогава спечелихме даже фестивала. Смети какви са били другите песни, Копеле. Щом става сме спечелили. Но много, да, голема. Значи, тогава, между другото, чакай, слушай история. Да, отиваме ние на фестивала, значи, сега не знам как ние ходим с коли, но тогава до Разград се ходеше, взимаш до Попово, взимаш влака, да. И после рейс. Да, и после рейс до така, и после, всъщност, наградата, която беше първа награда, беше 30 000 лева, което на сегашни пари са 30 лева. Точно така е, да. Тая награда, спахме в едни общежития тогава, тая награда си купихме билети за влака, за връщане. То това е наградата. И аз, понеже беше зима, беше там края на началото на ноември, беше много студено и естествено седиш на прозореца на влака. Да, така хубава ангина в една хасна връщане. Свалих сигурно 10 кила температури, в смисъл, и за знами скъпичко тази награда. Но па беше много яко там, защото беха от цяла България квартални братя. Да. Примерно беха там. Много, мисля, много интересни имена. Имаше много с някакви страшни идиоти, запознахме там. И беха други времена. Да, в смисъл, сега не искам да влизам в... Не искам да влизам в този разказ за това, защото всеки си има своята младост и своите 18 или 16 години. Нема как, както на дъщеря ми не мога да обясна какво е било края на соца, така и на тех не мога да обясна какво значи да нямаш телефон. Какво значи да няма интернет, защото то е даденост сега. И няма как. Не знам какъв пример да дам. Е така, бе, идва свише, това е просто се ражда. Но беха други времена. Беха други времена и сега от позицията 25 години по-късно на човек му става мило такова, нали, смисъл, помниш си какво е било и се кефиш. Пък колко е било, нали, сега ти си знаеш. Това бати мизерията, батко. Нали, особено какво е. Да, и смете, да се чудиш цигари ли си вземеш, яден ли си вземеш. Мога да кажеш на дъщерята, кажеш. Знаеш, че един път спечелих първа награда 30 000 лева. Да. Тя ще каже, ти спечели от тогашните таланти. Да. То 30 000 сигурно са не е толкова. Да. Схвани ме за тръбата. Да. Тръбопроводчици, какво ти кажа. Рапа беше много интересен тогава, между другото. Но това не е. Не, мен ми е интересно. Момента, в който пускате нон-стоп, брат, какво се случва с вас? Стана това, че песента много бързо, лятото още, се разпространи из цяла София, после из цяла България, от касетка на касетка. Да. Ние записахме още някакво песни. Аз много си държах да си издадем албума. Обаче стана така, че трябваше Венци да влезе в казарма. Шлеви остана, защото беше студент. Буч и той влезна в казарма. Да. И последното, което направихме, последната песен за албума беше Билиш Кембе. Всъщност, по това време, говорят и януари. Януари вече е 99-та. И първият албум
го издавахме, те бяха в казармата. Да. Февруари 99-та го издавахме. Беха много странни времена. Тогава всъщност толкова много истории има, че да, направо в момента ми се Да, в момента ми се прескачат една с друга. 99-та беше много странна, мизерна година. Година. 96-та. Какво ти кажа, Коп? Мизерна година. Бехме в Разград. Пуснахме албума, в началото нямаше никакъв... Мисъл... Чуваше се, но по това време медиите не въртяха да. Български рап. Да. Лятото се обади един пич от Силистра. Не знам как ми беше намерил домашния телефон. И вика, бе... Да, това по това време върна домашния телефон ми въртва. И вика, така и така, искам тука в една дискотека да направите участие, да напеете. И сега аз му викам, виж сега, пич, шлеви е в Щатите, другите са в казарма. Нали? Той вика, добре, не мога ли какво измислиме нещо. И аз вземах един приятел от квартала Кирето. И... Усещам какво ще стане. На влака за Силистра. И на другия ден, то понеже бая време се пътува с влака до Силистра. Да, верно. На другия ден, на другия ден бяхме там. Такиша, Митко Такиша е този човек, който тогава се обади. И той вика, бич, това е бати хита, тук само това се слуша. Да. Нали, мисъл, много е важно. Трябва да се пее, няма да, как. Да, много, много ще е яко да направите това. Кирето се удрънка много. Той без това не знаеше. Колко не беше, да, не беше. Не, не, ние си бехме заедно, в смисъл бехме от квартала. Те са Киро и Велко, братя Седевчеви, едни от хората, които в техния апартамент основно седехме. Там окадехме тавана. И ние тогава, между другото, тогава най... Знаеш какво най-много правихме? Любимото ни занимание... Любимото ни занимание беше, понеже вече бяха излезнали много касети на всеки страшни глупаци. Да. И ние много обичахме, да. Много обичахме да се събереме да. И да. Да слушаме, да си пуснем някоя касета от тия техните. Да. Човек, толкова смях, да. Колкото тогава е било. И ние го правихме. Ей, такива развираш и фаща си, вече то те боле тук зад ушите. Да. Те се Гошо почивка. Не, Гошо, мани го, Гошо го нямаше тогава. Да. Имаше, беха, принцип. Беха, нали, са... Ох, да. Такива групи, дето те са вече големи хора с семейства, не искам, че ги обида. Нали? Да, не искам да, да казвам. Да, но, да. Но беха страшни изроди. Нали? Просто да искаш, да искаш така тъпотия, не мога да измислиш. Да се напълваш, викаш, няма ти хрумен. Страшни тъпоти. И беше много, да, та, с Кирето тогава тогава мина много яко. Естествено, Киро се напи и нищо не напри. Ма кой е пял в крайна сметка? И аз пях. После, после, после пак ходихме в Разград в една дискотека. Венци беше стар войник вече. Пуснаха го отпуска. Да. Бехме с него. И всъщност, когато мина тази 99-та година, след това започнаха нещата. Под... Вече наистина беше набрал скорост. Обаче ние продължавахме да не имаме една стинка. Да, бе, брат. Те, това, е, това са вече много години. И беха много странни нещата. Венци отиде да работи сервитьор в един ресторант на Красно село. Да. И ми вика, бе, тук ресторант има една количка за дюнер отпред. Искаш и да дойдеш да видиш за какво става. Просто, защото си търсят човек. Мой да няма опит. А, за дюнер? За дюнер да, за дюнера. И аз отивам. Аз давам дюнери. Слушай, слушай. И му да, нали отивам аз, Ицо, един Ицо пилето го държеше тогава. Това е много добре. Да. Не, не е то, който е известен Ицо пилето отдолу. Това а, добре. А, да, не е то същия. Друг, но пак му викаха пилето. И той ми вика, работил ли си такова? Викам, не съм работил. Аз бех, бил съм барман за малко, бех там, продавах цигари за, и алкохол за някакво време. Не бех работил това. Да. Вика, че аз ще ти покажа. Целта на дюнера е, като направиш един дюнер, на човек да му се дояде, да може да си купи втори дюнер. Еми да, така, маркетинг. Нали, трябва много да внимаваш колко месо, нали, да не е така. Да не е значи, прекалено много. Да. И показа ми как да е. Обаче, обаче вика, сега тук трябва да залепим едни букви. Букви? На такива самозалепващи се букви. На самата количка. Ага, трябва да, да слоя. И вика, ева ми помогни. И аз фащам нещо.
Той говореше на Р. И аз нещо лепа, лепа и то по някое време. Наркоман мръсен, изчезвай, да, ще ги залепя. Първи ден, първи мой работен ден. Не бе. И заставам с... Нали, вече ми е показал как се реже месото, да, всичко, тук, как тако. И аз, нали, съм гледал в мивъс там, нали, насекъде съм гледал как се прави. Се прави аз на тарикат. Да. Лопак. Как да е. Да. И идва мъж и жена. Да. Идва ти, добър ден, добър ден. Един дюнер, моля. И аз, окей. Взимам питката. Да. Нали, всичко както трябва. Славам и започвам с щипката. Така. Штрак. Така. Така. От това. Чакай, ца тук трещ. Това. Чакай малко месо. Не фащам. Да. Завивам го. Такова. Да. Тръгвам да го дам и пред мене няма никой. И аз се обръщам и огледам мъжа и жената на около 20 метра някъде на там. И викам, извинявайте, дюнера. И то мъжа, жената не се и обърна, мъжа само се обърна, е така. Ти колко време си го правил целото, бър? Е, викаш. Обаче се понаучих, горе-долу се понаучих да ги правя. Много странно беше там на този пазар. Тогава се продаваха касетки. Сергия, на която се продават касетки с музика, и на всекъде, където се продават касетки, имаше уредба, на която продавача на касетките пуска музика. Пуска някаква музика, да, от тия касетки, да. Най-ново се въртеше нашия албум, албум Боздоган. През цялото време. А ти си на дюнера? Аз седа на дюнера, той до мене продава касетки. 5 метра от мене. Кажи, бе! Естествено стана, още първите дни, стана ясно, нали, кой е то с дюнера. Да, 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 да. И той ми вика, идва, вика, бе, пич, вика, та касетка, аз най-ново от нея продам. Да. От всички други. Да. Как така ти седиш тука и продаваш, нали, става престилка целия в тако? Да. Как става това? И викам, и как става, е така? Ски как? Гад и гадното, брат. Много беше шибано. После се запознахме с един пич, Тошо Карайванов, който, Теди Кей, да, който имаше агенция за диджей. И всъщност с него се разбрахме, че трябва да се опитаме да ги пееме тия песни по някакви дискотеки, за да изкарваме някакви кинти. Да, бе, а добре, а вие от тия касетки? 38 стотинки на касетка взимахме, такъв ни беше договора. Не стигах. Не стигаха за нищо. Рива Саунд, първите ни издатели, според мен правеха каквото могат. Сега, те не искаха първия албум да рискуват да го издадат на CD, защото трябваше там да се плати една матрица, пуснаха го на касетка. Но според мен правиха каквото могат. Да. В тия времена, сета, 2000-та, почнахме лека по лека първото такова, нали, турне, имахме лятото на морето, някакви е такива. Мисля, доста... На доста, май да не казвам на какво ниво бехме, но си изкарахме много хубаво. Да. И след това бяха много яки времена. Знаеш ли, че аз само заради тия касетки, за които кажеш, после писах имейл на Теслата. Като започнах да правя някакви дема вкъщи, нещо си записвам, да се уча да пиша. Изобщо, то в началото, като почнеш да занимаваш с рап, изобщо не разбираш, като слушаш музиката, кое е куплет, кое е припев, кое какво прави. Просто на твоите песни пишеш... са не разбирам, така че... Разказвал съм и преди за моите идоли, накрая какво усещане имам за тях, но... бях писал на Теслата, за някакви първи записи, само заради това нещо. Затова, че там пишеше неговото име с неговото студио и бях писал на Рива Саунд, защото не знаех какво правят. И просто не знам, що им бях писал, но бях им писал. Бях решил, че те продуцират музика, че такова. И както и да е, с годините разбрах каква глупост съм направил, ама всеки го прави под някаква форма като младеж, такива неща. Да, ще мисля, че е било глупост, било си е част от пътя. Който да, точно така, да. Част от пътя, да. Но заради тия касетки, за които сами разказваш, че ти си бил на дюнера, брат, и хората са си тръгнали първият ти ден, защото не си могъл. Аз заради тия касетки па съм писал на тия хора и заради това съм искал да почна да се занимавам аз с рап. Абе, много, знаеш, много е яко е това усещане, като ти го знаеш отдавна,
Тогава някакси по-трудно беше и самото пътуване да отидеш в друг град. Беше нещо по... Случваше се по-рядко. Ние бехме и малки, не имахме коли. Моето семейство никога не е имало кола, примерно. И нали, други времена. И самата идея, че ти присъстваш некъде. В смисъл, ти да. Си приемно в Шумен. Аз не знам, защо винаги си представях една дискотека в Шумен. Братле... Как седи една колона... Не мога повярвам, че точно Шумен ще кажеш. И от тази колона как звучи нон-стоп. И как някакви хора ги чувстват същото, което чувствам аз. Аз съм си в София, нали, в нас. Да. Но то е било насекъде, не е било само Шумен. Не знам, що така си го бех. Обаче това ти е града, дето си го представяш това. Да. Когато правя песни, това, брат, най-честно на ръка на сърце, като правя песни, това е малко странно, даже ми стана малко така. Като правя песни, винаги си представям, че песните ми свират в Шумен, брат. Като почнахме да правим турнето, ние нашото Хайвера тур, първото нещо, което казах е, трябва да направим арена Шумен. И пак не знам що, не знам, за мен Шумен беше, не мога да ти го опиша, не далечна точка, просто някак си хората от някакво далечно място, които са различни като натюре от мене, възпитание, място, от всичко, винаги съм си представил, че Шумен е най-това място. И не знам що този град съм си избирал. И това сега като кажа Шумен ми стана малко странно копале, изплаших се такъв. Стреснах се. Не, от какво? Шантаво. Но, знаеш и аз кога чух за първ път за абсурд. Това пък, мисля, че не съм го разказал, ще го кажа на тебе, защото в момента моите приятели от Враца, които тази случка с тях, в момента няма мога повярва, че ти я разказвам на тебе тази случка. Баща ми имаше един Opel Kadett червен. Едно и три капка. Opel капка, точно така, брат. Точно така, червен. И му викаше червен, вика като на дявол кот. Не, защото така си го беше кръстил. А на втория етаж живееше, на третия етаж живееше един Чичо Йонко. Бог да го просто, че го споменам. Той пък изимаше вашите касетки. И ала така. Ами, той не беше от Рива Саунд. А той ги презаписвал и ги е продал. Да. Епа, те повечето това правиха. Да, точно така. И той беше от тия. И той един ден ни даде, беше презаписал някаква сборна касетка на Теслата. Вътре бяхте и вие и бяхте издали вече Кълчи Кълки беше излезнал. Беше тя вътре. И вървеха ние рапове. Аз до тогава не бях чувал рап. В смисъл, изобщо не бях засичал рап. Мисля, че. И слушаме ние в колата. Аз седа на предната седалка, понеже е колата на баща ми, нали знаеш. Седа на предната седалка, слушам и моите приятели са кефат на някакви тъпоти. Аз се слушам и към... Брат, това пък това тъпня е, нали, що говорят изобщо? Не мога ли да пеят по Враца, по това време, Весна Змиянац, Лепа Брена, те хората пеят. Какви са тия приказват? Ми приказват само глупости за някакви несъществуващи ситуации. По едно време почва Кълчи Кълки и не знам що нещо имаше в звука, нали, аз съм малък, брат, аз не мога да разбера текста да го свана, дори сатирично, аз не мога да разбера, защото съм малък тогава. Обаче, нещо в музиката, нещо в, сега му викат флоу, нещо в флоа, в изказа, нека си изказа ви беше ясен, това много, много ми харесваше дикцията. И тогава се заплених по това нещо и като затворихме колата, слезнахме от колата и всички пееха Кълчи и Кълки и Към вкъщи и пум-пум и после те чух добре. Всички бяхме запомнили това от една огромна касетка, сигурно имаше 30 песни на нея. Нищо друго не се запомни. Тогава се запали по рапа. Кълчи Кълки е една от най-яките песни тогава. Тя от Чекай малко. За нея, за музиката, викнахме един наш приятел флейтист, Валю Бакарджиев, един Косио, който направи тромбон, партии и въобще аз много се постарах, си спомням тогава по текста. Флоу е много брутален. Аз без да го, като малък, без да изобщо тия неща да ги схващам, ето това ме е закачило. След години разбрах, че това ме е закачило. Да, тя не е от най... Тя не стана хит реално, на фона на всички други, които станаха. На фона на тази песен, която това ще я кажа, която беше лид песента в това. Да, лид песента всъщност е продължението на разказа. Ние в някакъв момент усетихме, че ако продължиме така, да. Просто ще си седиме, си слушаме Big Pun, EPMD, ще си чадиме, си говориме същите тъпоти и живота ще си мине. Венци тогава, да, който да. Това беше една от... А по това време кой прави музиката? Извинявай. Музиката тогава, значи сега не мога да кажа правих и аз, защото да. По-скоро аз подбирах семпли. Да. Аз подбирах семплите, аз пишех текстовете, но
не мога, нямам самочувствието да кажа, че съм приел музика, защото да. Това не е моя музика. В смисъл, аз съм подбрал семпли. Венци един път вика, абе, да направим е та песен, казвам честно, всичко ми е наред. Да. Не мога ли да направим кавър? Да. И това беше идея за 1 милион. Да. Да. Защото всъщност оказа се, че правата на музиката са в Riversound. А вие сте издателска къща Riversound? Вас издавате? Да, музиката е на Стефан Димитров и всъщност на нас не ни трябваше цялата музика, нас трябваше един семпъл. Да. Тогава Riversound веднага се свързаха с Стефан Димитров. Той много благосклонен беше. Всичко без никакъв проблем. И са истината е, че Васил Найденов никога не сме го питали. Ми си му взехме припева. А то кой пее припева там? Васил Найденов. И гласа му също. Да. Демек е използван цялата тази писта. Точно така. Но права имат и Riversound. Та песен беше... Да, точно така. Та песен промени всичко. Всъщност това, което направихме тогава с тази песен, беше, че за първи път българския рап успя да излезе от апартаментите, в които го слушах. Защото просто като изключиме някакви много, много единични случаи по радио Мила, Вива, извинявам се, Мила беше по-късно. Беше по радио Вива, да, имаше някаква класация. Тук там е по някой, имаше и с България, имаше разни такива, които се опитваха да го наложат. Но не ставаше нищо тогава. Истината е, че никой не му пукаше за беги рап. И всъщност с тази песен такъв им го забихме, че не мога да се осъзнават и до ден днешен. Да, да. 21 години по-късно. Защото това промени всичко. Мисъл, това ги накара да чуят, че тази музика не е за някакви чикяри. Да. И не е за някакви, дето просто ден днеска, нали, ще приключи. Да. А това е което ги чака. На тях много години им трябваше, докато го разберат. Да, да. Разбраха го по трудния начин. Но това беше всъщност брейкпойнт. Защото, след този момент вече, те разбраха, че това не е просто текста от последната страница на тетрадката в 4-ти Б. Вече разбраха, че е нещо, с което трябва да се съобразяват, защото го пееше цяла България. Факт, така беше. И беше много яко. Беше навсякъде човек. Коли, а по това време, стеки. интересно, че по това време говорим за много дълги години и трудно е така да се резюмира, но да. Тогава Шамара много се засили и направи този албум, който беше с Мой, с Фенки Фенки. И всъщност по това време ние се и запознахме с тях. Скумани глави. Да, веднъж дойдоха в Домино и Тони Джи и Станчо ни запознаха с тях. Да. И ние си скарахме много добре. Искаш кажа, че ти спомниш първата ти среща с Сицо, защото първа с Сицо с Мишо. Да, да, много добре си спомням. Те имаха концерт там. Беше яко. В смисъл, нали, те знаеха, че ги базикаме в нон-стоп. Да, но нямаше, да, нямаше абсолютно, нямаше нищо лошо. Смисъл, нямаха против. Не са били с лошо, да. Не са показали, че имат. Защото си изкарахме много добре. Накрая всичко, в смисъл, пиене, такова, да. Как си трябва, накрая се разделихме. Неко обаче, аз продължавам да не знам какво стана тогава. Некой ги е наплюл. Някой от дискотеката? Да, некой в дискотеката ги е наплюл. Фак. И този некой после са го видели с нас. Аз до ден днешен не знам кой е. Аха. Обаче явно в тех е останало някакво усещане, че имаме нещо общо с това. Да. Всъщност не е. Да, да. Но то вече е без значение. Защото там се почнаха едни тъпотии, които бяха излишни. Абсолютно излишни. Те бяха и рап. Войните тогава... Ние не са били раб войни, човече. Ние сме били много малки. Филми. Това бяха пълни глупости. Са някакви деца. Да. Аре, добре, не са деца, ама хора по 20 години. Какво воюваш? Защото ние бехме като самоходни тръстики. Бехме по 40 кила. Да. Раб война. Да, да. Това не щехме се счупиме, братче, самият. Война. Да се бих, бах ти войниците.
Е, що бе? Но те много, много се засилиха. Аз през това време, но истината е, 2001-а, просто чеки малко хит, мене си ми беше много лежерно. Участия, концертчета, кинти. Да. И аз си живеех като цар. Ти по това време защото, младок. Защото, макар че парите, които съм изкарвал тогава са били смешни, за мен са били нещо. Защото аз въобще не съм очаквал, че някакви пари ще изкарвам от това. Да. И изведнъж изкарвам някакви пари, които, нали, майка ми, примерно, взима една такава заплата, която аз изкарам за две вечери. Да. Тя взима за месеци, мене ми е някакво парти. Сюрреализъм е това. Да, много странно. Но тогава тръгнаха техните неща, нашите западнаха, защото аз не правих нищо. Това ще я кажа. Има ли връзка? Не, няма връзка. Връзката е единствено и само му е мързъл. Защото направих после другите песни, отчекай малко, другите текстове. Венци вече започна да се учи да прави музика. Но те така и не станаха, не беха това, което се очакваше. И се случи това, че 2002 всичко пропадна. В смисъл, ние останахме пак без една стотинка. Така както се бехме много засилили. След два албума, след като вече ни знаеха, корици, списания, глупости, да, нали, клипове. Вие сте вече и трима. Ние забрахме да само да добавим, че ще ние, за ние още не бехме тогава трима. Станахме трима, 2002, когато всъщност се събрахме и си казахме нещата както са си. Значи, това беше нещо, което трябва да... Тая музика отнема време. Въобще цялата тази игра отнема време. И трябваше да се избира. Или ще правиме нещо, или не правиме нищо. Шлеви се усети, той е много интелигентен тип. Шлеви разбра веднага и предпочете да отиде. Той беше хол в Штатите при една мацка, отиде отново и живя там няколко години. Отиде си да си учи, да си бачка. Да. Венци реши, че ще се научи да прави музика. И се научи. И той за мен е най-добрият битмейкър български. И е, може би, единствения, който не мога да кажеш никога, че нещо откраднал. В смисъл, той има неповторим стил. И е много силно разпознаваем. Но той тогава започна да се учи. С Буч, това, което си казахме тогава, нали, все пак сме израснали, сме заедно, ще продължиме. Той рапира много добре. И продължихме. Имаше трудни времена, 2002-2003. И всъщност ключовия момент. Направихме един албум поп-фолк, който аз много държах. Много държах в този албум да има... Тогава работехме с Кирил Добрев в Sound Project, се казваше студиото. Той има една група Булгара. Тогава се наричаше Булгара Ethno Project. После остана само Булгара. Те са уникални музиканти. Наистина на много високо ниво. И аз много държах да използваме техните умения в албума. Има тамбура, има смисъл, има всеки инструменти. Музика има. Много, музика, да. Венци наблягаше на битовете, той правеше битовете, бастините. Да. И другото бяха те. Но това беше момента, всъщност от албума поп-фолк на там, в който Венци започна да взима решенията за музиката. Защото аз усетих, че той е много по-добър от мене. И по-добре да. Той да го прави това, защото е по... Смисъл, той става по-добре. Да, да, да. И аз да си гледам, текстовете. Mm-hmm. И то така и до ден днешен. Да. Ти си гледаш текстовете. Направихме го този албум. Той е много... Не знам, на мен ми е много слабо с този албум. Но всъщност няма в него, така както мога кажеш, че е хубав, в него няма нито една песен, която да стърчи над другите като хит. В смисъл, има, нали, гангстери, искам твоето тяло, поп-фолк, всеки песни, тяло... пунта. Да. Искам твоето тяло, е готино, защото беше първия клип с Валери Милев. Защото ние много държахме да направим клип, да ни направи той. Да. И така, бе, колко стана часа, бе? Бързаш ли? Има ли? Колко време сме до тук? Че ние наистина си откараме. 48 минути. Па ние сега почваме да мабам майка. Ти бързаш ли, бе, човек? Ема аз имам точно 1000 инфлуенсъра са ми на главата, а имам и съвсем друга работа. И както виждаш и поплювам от време на време. Не, нищо, аз съм сокъра, след малко ще го изтрия това. Виж са, аз само да ти кажа преди да продължиш по това. Аз те чакам цял живот. Какво се смееш? Къде ми е пръстена? Ето беше в колата, да ти я разказвам. Той беше в тази кола, червената. Чакам те цял живот да дойдеш тук, да ми разказваш за това. И за мен е страшно удоволствие и съм убеден, че тук няма човек, който да му е криво, че е тук.
И не заслужаваме да ни казваш, че имаш 1000 инфлуенсъра на главата. То отгоре е заключено, виж кой. Наистина, човек, наистина, много уважаваме това, че си ни отделил време. Радвам се много. И ми е много важно за мене да знам, защото аз цял живот си правя анализ на това, дали това било така, дали от тази песен най-много, от този албум тази песен най-върви, дали това нещо, и сега го чувам от тебе. Как ти си го гледал това? И как ти си го чувствал? За мен е изключително важно. Ако искат да гледат, па да го гасат, бе. Аз искам да знам. Тук имаме лично мой казус. Така че, умолявам те, и това, което тръгна да кажеш за Валери Милев, то си е разковниче. Виж, вие после колко време работите с него и по какъв начин, и какви клипове ние правите? Ние работим с него, защото е най-добрия. Въпросът е друг. Аз разказах това за 2003-та, защото всъщност ключовия момент в цялата ни история като група дойде тогава, според мене. Той не е нон-стоп, нито чеки малко. Дойде един пич Свет Людойчинов, който... да отварям скоба. Междувременно се запознахме с един Светлю, който работеше в една рекламна агенция, Светлю Тодоров, който реши да ни помогне, защото много се кефеше на песните. Mm-hmm. Той беше копирайтер в рекламна агенция, но вика, дай да правим нещо заедно, да ви уреда, уреди ни някаква радиореклама тогава да направим, защото ние бехме много зле. Той, интересно, за клипа не искам твоето тяло. Аз съм с един червен конвърс кецове. И с Анцук. Светло ми ги купи. Аз тогава изкарах с тоя летен конвърс, аз изкарах две зими с него. Две лета и две зими изкарах с него. Но тогава той намери, си спомням, заеми зима човека, намери пари за тоя клип. И всъщност почнахме да работим с тях. Искахме да вървиме напред, усещахме, нали, че Фрио Саунд по някакъв начин вече не става. И така. И дойде Светло Дойчинов, който се занимаваше с киноразпространение, и ни каза: пичове, искам да вкарам в България един филм, и ту мама тамбиен. Точно така, братле. И твоята майка също. Да. И ми е много интересно, искам да измисля някакъв як начин да го рекламирам този филм. Вие моли да направите една песен, която да се каже твоята майка също. И аз мога даже да ви уреда да ползваме за клипа кадри от филма. Да. Първоначално се опитах върху една музика. Венци беше направил, не стана много добре. И после Венци направи тази музика. И се чудиме с кой. И Светло тогава вика: бе, Белослава, нали, ние знаехме, тя е уникална певица, нали, викам сега, къде па Белослава ще ми обърне внимание на нас? Той вика: не, бе, аз съм чувал, че тя е много свестна всъщност. Да. Нищо, че е, нали, на такова високо ниво, нормално се държава. Mm-hmm. Така се и оказа. Направихме една среща, запознахме се с Белослава, тя е, мисля, една от най-хубавите личности и още едно от най-хубавите неща в живота ми, че я познавам и че съм имал възможността да се докосна до нея. Говорихме и тя вика: добре, дайте ми това, което сте направили, да пробвам нещо, да измисля. И не мога забравя този момент. Тя имаше тогава, караше едно зелено поло. И с това зелено поло, Volkswagen, дали беше зелено деба? Поло беше със сигурност. Вече, не, много отдавна е това. Това са 18 години. Да. Но беше Поло, дъщеря и беше много малка, Дара. Си спомням. И на Иван Асен един път се чуваме. Аз вече бех горд притежател и на мобилен телефон. След два албума най-после си купих телефон. Три албума, извинявам се. Три албума равни на GSM, братко. И тя ми звъни, вика: виж, направих нещо, написала съм нещо, ако искаш, как да направим така? И аз викам: да, я знам, в студиото ли да отидеш, да го направиш пастък. Тя вика: не, ела се вима, ти го изпея. Да, да го чуеш, да. Да, и мене ми стана много такова, нали, смисъл сега, къде... Белослава. Да, умрех от срам. Да. И
И тя ми вика, аз съм тук на Иван Асен, имам някаква работа на улицата, на улица Иван Асен, mm-hmm. смисъл за тия, които не са от София, да знаят. Уточнявам. И там, близо до Орлов мост, казва ми къде съм. Mm-hmm. И вика, ела, направо влезе в колата. И ми пуска, и пуска музиката. Да, да. Стига до припева и започва да го пее. И аз се размазах, защото е много хубав. Да, братле. И викам, добре, това е. Викам, дай ми малко време. И отново тази сила дойде тогава. Я усетих. Отидох. Направих ебати текста. Да, факт. Да, брат. Да, брат. И от този момент, края на 2003 година, направихме клипа. Между другото, от тогава доста години работехме само на кинолента. Нещо, което превъзхождахме всички. По това време много държахме клиповете ни да са на кинолента. Тогава този ни беше всъщност първия на кинолента, но от 2003-та, от и твоята майка също, да. Аз без пари не съм оставал. Подозирам, че сега тук с новата ми работа ще приключи, нали, този период. Но значи, от тогава... Ще казваш, от 2003-та да. До не съм оставал. Но това е истината. В смисъл, истинския ни успех започна благодарение на Белослава и благодарение на тази песен. Защото просто тя беше, в смисъл, тя върви тук. В кинолески. Да, точно така. И беше просто, стана брутален хит. Аз много си повервах, естествено, защото вече за пореден път видях след тая града, която ядохме 2002 и почти цялата 2003, защото беше страшна мизерия, човече. В смисъл, да. Беше някакво много гадно. Между другото, че ти разкажа тогава, няколко участия имахме. Имахме един приятел, с който той беше... Абе, имаше възможност да взима едни много хуй коли. И ходяхме с... Да, беше шефа му, просто имаше много пари, имаше много хуй коли. Ходяхме всъщност или с една нова G-класа, или с един 600 сел. 408 коня. Страшна свинщина. В смисъл, няма така. До ден днешен аз не съм виждал така кола. В смисъл, това е мечок, дал и 140. Да, сте сме фенове. Да, значи, то Мерцедес, много хора са фенове. Но аз си спомням, че, защото имахме един случай, там ни бяха гонили от Ботевград. Разказвал съм го 1000 пъти, не е интересен. Да, не е интересен, тъпотия, някаква нищо сериозно. Но тогава Камен, въпросния Камен, си говорим, нали? Ще ходим в Гоце Делчев на някакво участие и ще вика, аз се чуем сега S-а ли да взема, G-класата ли да взема. Само това дилема има. И вика, да, вика, аз ще взема S-класата. И вика, да не ви... подгони, да не ни подгони, пак някой така, как са ви гоним. Що с тая кола, ако ни гонат, нема и да разбереме. И то така и беше. Не, в смисъл, 600 сел, брутална кола, много любима моя. И всъщност оттам дойде моята идея за това, че съм бил 600 села, защото да. Аз верно съм бил 600 села, обаче съм бил и 600 села. И оставих на хората тази загадка в текста. Много са ме питали. Това е, нали, като ме питат какво си искал да кажеш, аз им казах, исках такива като тебе да ме питат. Това. Какво съм искал да кажа. Да, това беше идеята. Много хубаво накрая казваш, след всичкото нещо, след цялата песен, накрая в този куплет казваш, колко BMW-та изпих в тия кръчми, време за хип-хоп с малкото пръщи. В дъбови бъчви. Е, това е много важен момент. А интересно, че тогава беше много странно. Особено с G-класата, нали, всички знаем какви хора обикновено се возят на тия коли. Да. А ние нямаме една стотинка, човече. Разбираш ли? Е, такова навсекъде спираме и те, като слеземе от тази кола, и те както те гледат, да. И почват да гледат надолу. Да, защото нали. Ти слизат от палата, да. И аз викам, Боже, гледай, как се променя всичко изведнъж. Аз си знам, нали, че няма никой в джоба. Обаче, да, много странно гледаха. Да. После потръгнаха нещата много вече и с концертите, въобще с тия изпълнения. Знаеш, кое на мен ми е интересно? Всеки път, и тук, когато съм идвал на гости, сме говорили с тях, за тебе става дума. Съм питал даже някои гости. Мисля, че последния път попитах Мартин Карбовски.
дали си спомня клипа на колега? Дали беше Мартин? Не помня. Колега няма клип. Точно това е. Обаче, знаеш какво ми отговарят? А, да, един дето там... И нещо почват да измислят, брат. И аз им казвам, пичове, това няма клип. Да, колега няма клип. И това е... Това е част... Едно от нещата, които за мен я направи още по-велика, защото бях такъв... Всички си спомнят клип, който никога не са гледали, на песен, която всички знаят и постоянно чувах тогава, по това време, не знам, що беше много модерно да се говори, как хората слушат с очите си и всички било в клиповете и всички гати хубавите клипове, в един момент вие правите това нещо и до такава степен, че те накрая си представят клип, който не съществува. И аз си викам, това само те могат да направят. Човек, тая песен, как изравяш такова чудо от душата си, копля от главата си това нещо? Куплетите са извънредно дълги. Не са по ушкемския стандарт. Извънредно дълги са. Това е много ти се е говорил. Ама много. Не могат сега. В смисъл не знам как, какво е било и как. Песен трудно се описва. Да. Факт. Добре, поне моите поздравления. Това е велико, човек. Благодаря. Велико. Макар, че според мен е доста надценена на тази песен. Но 2005-та... Вау! Какво? 2005-та по принцип е тази песен. Тогава отново всъщност на Светлю, нашия Светлю Тодоров и Светлю и Пацо, те беха двамата Free Agents. Светлю беше идеята да направим 3-1, като естествено това да го вържим с реклама, за да мога да изкараме кинти. Mm-hmm. И негова беше идеята да направим с някой журналист, и не с някой журналист, с някаква примерно с някой друг изпълнител и с някой, който въобще да не е изпълнител. Да той първо предложи на Бойко Василев, който мисля още да води Панорама. Но доколкото аз разбрах, той е бил, не е бил изобщо така заинтригуван от тази идея, отказал. И после покани Милен Цветков. Да. И Милен откликна, ние така бегло се познавахме тогава. А мене тогава много ми се искаше да направим песен с Галя, защото тя тогава Каризма беха топ и аз го усещах, че трябва да направим с нея песен. Да. И реших, че това трябва да е тази песен и Венци измисли брутална музика. Мисъл, музиката е, това е може би една, не знам дали втора цетка или Три в едно е по-добра, но Три в едно е много брутална. Спомням си тогава Милен, като му я давахме, вика, бе, много е дразнеща това мелодика в началото. Нали? И да. Аз му викам, чакай, ще видиш. Между другото, тогава аз се опитах да си наложа мнението на Венци, че трябва един снеер да го има по-често в музиката. Да. И той вика, не бе, копеле, по-готино е така, дай да го оставим така. И викам, ще видиш, че няма да стане. И той беше прав, аз греших. Остана музиката както той искаше и определено после вече след време сме... Нали, всъщност последния припев на Трифено е така както аз си мислех, че трябва да е цялата песен. И с един... твой куплет. Да, не последния припев. Ето той е след твой куплет. Точно така, да. Говорят за бита, че мисля, бита е много крив. Но това беше правилното, което да. Венци между другото, взе като решение. Чия е идеята за клипа? А клипа е заимствено от това, бе. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot? Да. Ще ти кажа друго. Не знам чия е идеята за клипа, дали е заимствено там, но аз мисля, че е заимствено от друго място и хората, които са измислили концепцията за клипа, не са ти казали за това нещо. Пием, пеем, пушим. Знаеш чия фраза е. Това е Тодор Колев. Урок по-френски. Така. Пием, пеем, пушим. Какво беше там? Да, това е стара градска. Да. В тая песен на Пием, пеем, пушим участва този москвич. Знаеш ли го това? Къде участва този москвич? В клипа на Пием, пеем, пушим на Тодор Колев. Същия този москвич. Не съм знал. И тогава аз тази връзка съм си навързал. Ето затова ми е важно да си говорим, защото виж аз как съм си правил аналогии и съм си казал, вижте как са отдали респект на това нещо. Не, не. Че точно тогава на 25 години какъв респект отдавахме, просто не мога. Не знам, човек. Така, просто... Венци, къде вика, така бехме извадили жилото, че просто... Те знаят.
Ето, виж, аз как знаят, съм сигурно навързал. Тук сме са ни виждали какво представлявахме тогава. Виж, аз как съм сигурно навързал по моя си начин. Такъв респект беше, че не можеше да си... Така де, понеже онова от Тодор Колев, вие имате и други неща от Тодор Колев, не знам дали си бил инспириран от него или ти, или Венци, имате и в песни, Морето, например, но, също да, е Венци сега повече. Там. Да, и бях решил, че сте го направили по този начин. Е, надфърлил съм ви, как се казва, то не е това. Надценил съм. Да, надценил съм, не е било това. Но, добре, това исках да си го питам, защото от тогава, 2005-2006, не знам кога е тази песен. 2005-та. Да, ти си с датите. Да. Аз така си смятам. И за мен беше много готино, така си го смятам, ще го развали. Нема нищо, де. Нема нищо. Но тук е респект, че сте с тия шуби. Жестоки шуби. Какви шуби? Това е балета, бе. Не, дай тук на неговия плет. Или на Венци беше лекоплет. Венци беше с една шуба, мисля, че беше жестока шуба. Беше много... Дай го е. Да, Backstreet Boys. Жесток. И така, бил съм на ваше участие. Гледай па шубавата. Жестоко е. Как ти да? Шуби дуби. Бил съм на ваше участие, на които завършвате така като Backstreet Boys. И викам, ей, гледай какво става. Може би пак съм ви надценил. Не, аз просто нищо не помня, гледай. Добре. Това ми беше важно за Тодор Колев. Брат, че съм ги чувал и други неща от Тодор Колев, преди във ваши песни, били са си инспирация на Венци. Респект за тая работа. Какво става тук сега? Тук аз виждам един, който прави музика, един, който прави текстове и куфър. Не, така, сега ще ти кажа... Не, това не го говорим. Това не го говорим. Искам си друго, защото си има много важен момент. От тук се нанизва Копеле Гердан от тази песена там. Нанизват се едни хитове. До момента, в който накрая казвате по песен на година, стига им. Що така се разредиха нещата? Нещата се разредиха, защото аз имах лични проблеми. Аз много пиех. И 2006-та нещата вече бяха кошмарни. Започнали да стават кошмарни. Но 2006-та всъщност направихме едно брутално турне. Значи, човече са рокстар. Ама както трябва. С автобуса, да. По залите. И пса... Това просто, е жестоко. Както викаше там един приятел, носа ми е една рана. Жива рана. Беше... Мисля, беха много, много идиотски години. Не би правили сте сега неща. Всъщност... Тогава пуснахме втора цетка. Все още много добре вървяха нещата с музиката, но аз междувременно 2004-та се бях оженил. И нещата не вървяха. А между нас и 2006-та се разделихме с тогавашната ми съпруга. Тя отиде в Лондон. Дъщеря ни остана при мене. И мене беше криво много тогава. Бех много... Мисля, абсолютно по моя вина беше цялото нещо. И имах един такъв период, в който си мислех, че съм загубил способността си да пиша песни. И аз след години разбрах, че всъщност тази способност не може да я загубиш, но може да я заключиш. И тя стоеше много дълго време заключена. Мисля, аз наистина няколко години си мислех, че всичко е приключило и това ми беше много гадно. Мисля, това за човек, който все пак най-смисленото, което е направил в живота си, са песни, да се чувства, че не мога да пише, е някакъв страшен шит. Но така беше. 2007-ма, Звездата, хит, но да, тя е много яка песен. Отново жестока музика на Венци. Между другото, работното и заглавие е Шит минус едно. на Звездата. Но вече се усещах аз, че нещо не е... Мисля, нещо не правя как трябва. Тогава почина баща ми. Много бързо някакъв рак му откриха, докато се усетим какво стана, този ден за 2 месеца. Странни времена беха. И всъщност тогава се разредих. 2008 направихме допинг тест с Дичо. Дичо не го издържа.
тя е... Не, тя, тя е такава, нали, смисъл... Не е лоша песен, но вече се усещаше, че няма то пауър, който го имаше предишните години. Лека по лека замреха нещата. 2009-та ми предложиха, понеже преди това бех отказвал всеки път за Big Brother. Да. 2009-та ми предложиха брутално много пари. Mm-hmm. Мисля, не съм си гледал договора дали 12 години по-късно мога да кажа колко, но брутално много пари. В смисъл, малко хора и сега, в днешния ден, биха отказали такова предложение. Да. Да. Освен това, предаването беше благотворително, като идеята беше, че моите пари няма да дойдат от благотворителност, от SMS-ите. Да. Моите пари си идват от рекламите в предаването, да. А SMS-ите отидат за благотворителност. Да. И покрай всичката свинщина, която, нали, представлява, защото това предаване е една свинщина. Да, били сме. Макар да е толкова популярно. В смисъл, то идеята му е да е свинщина. Но специално от това издание останаха хубави неща. В смисъл, купиха се кувьози, купиха се различни неща, които останаха. Вие събрахте чутовно сума тогава. Да, а обаче то остана и много друго. В смисъл, това предаване изигра много силна роля в живота ми, защото първо аз се познавах много бегло с малък Тошко. Там станахме приятели. Той до ден днешен, макар ние години да не се виждаме с него, той е... И макар много от възгледите ни да се различават, да, за живота, за мен той е един от най-интелигентните и изключително добри хора, които познавам, с всичките му косури. Аз винаги съм се чудил на това как всичките тия копелета, които искат нещо от него, не могат да разберат, че те всъщност искат той да предаде, да, своите близки. И той никога няма да го направи. Той никога не би го направил. Никога не би го направил, никога няма да го направи. Те това искат от него. Да. Не знам, що влезах в това отклонение. Софи Маринова, която... аз тая жена съм възхитен от нея по една проста причина. Тя превъзхожда повечето ни интелектуалци. Защото тя има едно много едно много важно качество. Тя отлично знае коя е. Да. И колко е капацитет. Когато тя нещо не знае, тя пита. Така е. А не се прави. Да. На всичкото отгоре имаше една седмица, в която единствената всъщност, в която бехме там на пости някакви имаше, и нямаше нито алкохол, нито месо, нито там нищо. В смисъл, имаше ориз и някакво зеле. Да. Значи тя хранеше, тя и Мария Грозлева, двете се редуваха и правеха чудеса, човече. Да. Хранеха 12 човека с една шепа ориз и там някакво зеле, някакви глупости. В смисъл, дето аз това нямаше да се оправя. Естествено, аз издивех, нали, но... Да. Не, да са си тръгнали като на дюмера. Да... Търпях и стигнахме до един... Аз се представях много добре до един момент. Имаше един момент. Да, който всъщност се оказа изключително важен за моя живот. Много по-важен, отколкото някои хора си мислят. Всъщност, в това предаване, в някакви моменти изперкваш, защото наистина е много трудно. Ти знаеш, седиш, не си виждаш близките, има някакви мисии, които са унизителни и така нататък. Така, всичко, да. Значи, тоя ден аз бях изпил над кило уиски. Да. И за да не влизам в подробности, бях направил всичко необходимо, за да бъда завършен. Опит. А дали е завършено, не знам. Някъде беше от следобеда, да, някъде от към следобеда, ми се губи. Да. И си спомням на другата сутрин, как си отварям очите и поглеждам. И гледам всички камери към мене. И спомням нещо много гадно. Мисля, от нещо стана много гадно вчера. Да, стана. Обаче аз не мога да се сетя какво е станало, да майка. И лека по лека
почвам да си връщам назад лентата и какво, какво беше, нали, смисъл. А ти го правиш това в една затворена среда, в която на всеки има камери, нали, смисъл, аз съм си вкъщи да ближа рани. Да, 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 факт. Аз съм така вътре. И ти се е бал майката. Две години ми отне, докато си пусна да видя това клипче. А всеки, да, а всеки, който срещна, до ден днешен има хора, които ме поздравяват за... Естествено, за това е един от най-унизителните моменти в живота ми. Никога разсъждавал съм хиляди пъти. Никога не съм разбирал защо защо стигнах до това. В смисъл, Камелия преди това ме подкрепяше. Тя винаги правеше, в смисъл, коментарите и за мене беха добри. Да. И се усещаше, че тя ме харесва. Бе. В смисъл, да, тя наистина така имаше симпатия към мен. Да. И до ден, в смисъл, аз не мога да опиша на хората срама от всичко това, защото те нека си приемат нещата по един много различен начин, но в крайна сметка естествено, извиних се на жената, да, макар че какво значение. Нали, както и на всички, защото те го отнесоха и други хора тази вечер там. И Преслава и такова. Нали, смисъл, беше страшен резил. Ти беше налетял на Пайнера тогава. И интересното е, наши, че всъщност тая случка, така както беше най-тежкият и страшен срам, нали, за дълго време в живота ми, да, всъщност се оказа, че е най-хубавото нещо в живота ми. Сподели ли време? Как? Ами защото... след време аз разбрах, че имам проблем и че трябва да го реша. И преборих един демон, който хората изобщо не знаят каква сила има. И благодарение на срама, благодарение на това, което се случи тогава, аз смятам, че ако не беше станало това, аз нямаше да мога да се пребора. Но... на 19 март 2012 година аз спрях да пия алкохол. Иха. И до ден днешен не съм изпил и капка. 2013 спрях и другите неща. И всичко ми тръгна напред. Всичко в живота ми от този момент тръгна напред. Е, това е съобщение, човек. Така че Всеко едно такова нещо, което те смазва, защото то те смазва, в смисъл, това е ужасен срам. Всъщност не става случайно. Да. Нищо не идва само и случайно. Не става случайно и до ден днешен мене това ми е смешното, че всеки виждат ме някакви глупаци. Е, бате, колко се кефим на този клип, ти как я нареди. Или за Милко. А Милко... те не могат да си дадат сметка, да, защото имах и такава история. Те не могат да си дадат сметка, че Милко, ако тогава Милко, примерно, защото аз се държах супер, нали, като пълния нещастник. Пак се беше ако погрижил. Милко, да, пак се бех погрижил на всеки химически нива. Да. И тогава, ако Милко беше решил, да се оплаче от мене, аз горех и с хонорара. Да, да. А резила оставаше. Точно така. Милко Калайджиев имаше правото да направи това. И да, имаше си имаше и моралното право, защото той е възрастен човек, доста по-възрастен от мен, и това е жалко, нали, дед викат, скочи на някой, нали, да, дето да е такова, дето наистина може да ти направи нещо. Но той не го направи. Напротив, постъпи супер мъжкарски. Mm-hmm. Така че, по една ирония на съдбата, тия хора се оказаха част от живота ми по не така, както си мислех. Така че, каквито и песни да правят, колко и да ги свързват с челгиите им, с неща, които, нали, аз не слушам такава музика, извинявам се на феновете им, да, за така, че го казвам, но всъщност тия хора повлияха по ебати якия начин на живота ми и направиха нещо, което аз сам не успях. Аз намирам една връзка. Много е странно. Много каква връзка намираш?
Виж, смешна, тя е иронична, но ще ти експоделя. Ти кой албум каза, че ти е любимия? Аз поп-фолк, това ли да. Може да. Любимия ти е поп-фолк. Накрая пусти хора от поп-фолка под някаква форма са ти подадени в живота, за да се случи, да каза ти. И едно от най-хубавите неща в живота ти, живота ти тръгне напред. Те се случиха много хубави неща. По принцип, ако питат за връзката между Ицо Хазарт и поп-фолк, ето я, това е. До тук, до там насетне не. Не, бе, не. Ние се знаеме с повечето от тях. Да, в смисъл, сега излишно е да се прави. Аз просто съм израснал в друга среда. В смисъл, сега чалгата е част от музиката просто. Когато ние бехме тинейджери и млади, ние се делехме, нали? Са рапери, има метали, има панкари. Ама да. Чалгаджиите винаги се знаеше, че трябва да са некъде. Така беше, факт. Да. Докато сега не е така. В смисъл, аз не казвам дали това е хубаво или не. Просто е такова. Мисъл, да, бе, не обвиняваме, констатираме. Да, отидохме в някаква посока, друга, да, която... Искам това съобщение, искам да стигне до хората, които ни гледат човек. Че има вариант това нещо, човек да осъзнае себе си и да премине над него. То не стана без чужда помощ. Помогна ми много един човек. Някой ден ще стигнем и до него. Не ми се иска сега точно да намесвам името му в това, но не стана без чужда помощ. Но това, което е важно да знаят хората, че както и в България, така и навсякъде, хората бъркат... хората имат един проблем. Те смятат, че алкохолизма е черта на характера. Алкохолизма е болест. Той не е черта на характера. Който е болен от тази болест, остава болен до края на живота си. Спасението от тази болест е да не пиеш. Не можеш да пиеш едно малко, не можеш да пиеш само събота, не можеш да пиеш само бира, не можеш да пиеш само вино. Просто не трябва да пиеш една капка. Наградата е огромна. Наградата е неописуема. Аз първите месеци ми беше много чудно, добре, как така ще стане тази работа? Мисъл, как така можеш да си... Как ще живееш без това? Да. И от години насам аз не мога да разбера как съм живял преди това. Мисъл, не знам, що съм си губил времето. Защото наистина, да. Наистина силата, за която ти говорех, се върна десеторно после в мен. Тази, която е стената? Да. И... Ти много правилно му каза демон, човек. Ти си намерил демона и си го изцелил едва. Аз съм се преборил с брутални демони. Не с всички, естествено. Но боря си ги. Но тези специално им е бах майката. И те са по-силни от всички врагове, които съм имал. Първата година, когато ние изобщо получихме това, да било номинация, беше на БГ Радио на наградите и бяха номинирали за група на годината. Бяха в Благоевград. И отидохме с Лъчи тогава. За група на годината номинират Скандал. Това бе абсурдна работа. Смети каква година е било. Ми вас ви нямаше тогава. Може би, ако ви имаше, щехме бъдеме номинирани с вас. Сигурно се. Да, сигурно. Но тогава, като ни номинираха, и те не казват кой ще печели, какво ще прави, ни държат там докато луди и ние случи викаме, пичове, ние не сме се облекли за награди. Нищо е, брат. Ние идвахме от някакво друго участие, бехме с дрехите, дето пътуваш санцука, нали знаеш, защото се пътуват санцузите. И викам, яре, добре, ще дойдем на наградите. Обаче кажете ни, ще печелим ли нещо? В смисъл, ще ни снимате ли? Нали? Поне малко да с малко да се облечеме нещо. Еми трябва да дойдете, не мога ви казваме нищо, сега тук си има си листа, хората си знаят, викаме, па добре. И тогава си говориме случай. Абе, брат, тая история я знаехме тогава за вас за наградите. И викаме, брат, дай сме благодарни, че изобщо някой ни обърна внимание на нас, двамата глупаци от село, да ни номинират. И факта, че ни звънат да ни поканат, викам, дай да благодарим тия хора, като идеме там за присъствие, защото нали знаеш абсурд как нищо тогава не са могли да сият на наградите. Викам, аз и ти правиме рап, защото ние сме ваши фенове. Защото абсурд са ни посляли на нас тогава, да мога сега ние да правим рап и някой да го слуша този рап по медиите. И викам, и сега медията ни вика, дай викам да идеме ние да не сме, имаме възможност, дай да благодариме на тия хора, поне с присъствие. И отидехме тогава, взехме те и спечелихме. Има анима етапа. И ни дава награда Сани Армутлиева. Кака ирония. И група на годината, група Скандал. И ние с тоя стоиме и се гледаме. И тия са искат от нас да говорим. И ние хем искаме да казваме само мерси чао. Хем знаеме, че за нас има хора, дето
беше им е приятно да чуят мерси. Разбираш ли? Обаче пък това е момента, в който как да изброиш всички. Затова в движение човек. Излизаме, заставаме и казваме, много благодариме на група Абсурд, че са правили рап толкова годините, ние сега да правим и вие ни дадете награда мерси, ние сме група Скандал. Така ли казахте? Това казах. И си тръгнахме. При което там ни държеха в, като в някаква ферма, популярните тук, хората тук, абе, все тая. И ние копали, казваме това нещо, настава такава тишина и смут в при популярните, при номинираните. И ние минаваме, през всички, всички ни поглеждат, няма някой да каже, ей, браво, готино. Няма, брат. Ние сме били, да кажем, Д2, еди, какво си, що си, няма, никой не ни обръща внимание. Всеки ние като някакви крастави. Мани ги тия. Отиваме най-отзад, стоиме на последната маса и идва Белослава, брат, на нашата маса. Това беше първи път, който запознахме с Белослава, с който срещнахме Белослава. Идва и вика, ами момчета, браво. И ние такива, ами мерси са, какво да ти кажем? И ние треперим, защото виждаме Белослава, брат, сме такива. Ами мерси. Тя има тази способност така да действа на хората. Точно така. Затова, понеже ти каза за колата, тогава сетих за тази история. И викаме, много, нали, викам, много ти благодарим за това, че изобщо някой идва да ни обърне пак някакво внимание и каже, браво. Тя каза, браво, много, вика, за това, което казахте, за абсурд. Аз много ги харесвам, много уважавам и това беше много правилно. Никой, вика, не смее си признае това. Браво, браво на вас, сте живи и здрави. Това беше първият ни, може би последния път, не знам дали съм я срещал повече. Белослава е жена, която действа по този начин, който ти спомена, когато сте правили тази песен. И аз имам, това ми е допирната, това ни е срещата с нея. И това ни е тази случка. Та заради вашата случка с Кълчи Кълки, ние тогава това казахме. И познай какво излучиха по телевизията. Група Скандал! Изрезали това за абсурд. И ние държим някакви игра. И си тръгваме. И получаваме смс-и. Копале, вие много ви порасна работа. Вие сте гати наглите типове, толкова можахте да кажете нещо. Как мога само такива като олигофрени са лензите там? Да, то това е наистина. Иди обясняй после. Гадна история. Не мога да обясниш. Но тази твоя случка ми беше важно да знам дали е истина, защото копале, аз я знам като някаква. Как се казва, като някакъв мит и накрая мани ми па и наградите съм го изцепил за сметка на това. Не, и беха поне други да знам, времена. Сега. Беха други времена, не е нещо. Толкова, мисля, чак толкова навътре не сме го приели. Сега. Ние сме го приели, то не е нужно. Ние сме се шегували случаи, аз пак ти казвам, че сме ваша юношеска формация, винаги сме си мечтали да правим такива неща, които правите вие. Не го можем, разбрахме обаче какво можем ние и си правим това, което можем ние, но търсейки вас в нас, намерихме нас си. За което пак... Това малко като френски разговорник стана. Абе, знаеш какво? Ама той и там. Знаеш какво? Ти като... Да, така е. Да. Добре, бе, ти сега изведнъж се появяват някакви скандали, които са като абсурд. Ти намери ли връзка в името ни да кажеш, епа ти какво ни ги пиха пиниза, келемета малки? Е, пили то, аз не съм го... Аз не съм бил първия, в смисъл, аз като съм го... Значи тогава, като... съм го мислил, това име има много американски групи, които са го правили също, сменят си името, сменят звученето на някоя дума. Не е нещо, в смисъл. Тъпият да, не... въпрос. Защо абсурд задава ли са ви? Е, да. Смисъл, това е най-тъпият въпрос, който мога да задам. Смисъл... Журналистическа немощ е това, човек. Да, копле един път. Си спомня. Венци пак. Си... Защо Слави Трифон? А той му вика, добре, бе, ти няма ли да кажеш нещо? И Венци му вика, какво да ти кажем на тази празна маса? И аз тогава си ги гобали, ти е бат интервю, а Бучи седи отзад е така. През цялото време и Слави така само го поглежи. Това момче, за какво е? Няма значение, нали? Велик случай. Между другото, Слави ми е разказал за този случай. Ние, първият ни концерт, между другото, в Германия, 2003-та, първият ни концерт, сегашният ни съдружник Петър, с който сме съдружници в Face in the Sun, да. Тогава познавахме се и той се обади, нали, да организира в Мюнхен концерт, обаче ходихме с рейс. До мене, да. От София? От София до Мюнхен, да. Еми, да. И до мене седеше една дама от така с повечко деца, която каза, че има отиваше отново да роди едно дете, нали, сега да не влизаме в да. Такова, ясно е, каква е.
Обаче ми звъни телефона точно преди Калотина беше. И копеле Слави Трифонов ми се обажда. Аз съм отида с турбите, разбираш, отида там около мен, набутали стекове, некви, шофьора идва, имате ли цигарки, ако нямате един стек при тебе да стои, ако може, то... Да, брат. Да, и аз седа и той ми вика, какво правиш? Викам, много ми е трудно да ти отговоря на това въпрос в момента. Точно, какво случи? Изпитвам затруднения да ти отговоря на това въпрос. Да. Аз съм го разправил след това. Стигнахме до... Всъщност, да. Стигнахме до къде? Стигнахме до 2013-та. Тръгнаха ми нещата много. Лека по лека. И... Някъде от... 2... Не знам. Абе, много отдавна. Може би там мрън-мрън 2010-та. Да. От тогава бях решил, че искам си направя нещо мое. Мисъл, нещо, което да е... да съм аз. И сме си говорили много пъти с Венци за това, как, mm-hmm. нали, аз искам си продължиме, нали, абсурд си абсурд. Естествено, то абсурд сме тия, които правиме песните, нали, да си продължиме. Обаче искам да направя нещо. И той ми е казал, няма проблем, ще ти помогна. И 2014-та излезна тази възможност за one-shot поредицата. Точно така. И решихме да почнем с хип-хопа. Тя се получи много добре. Да, хип-хоп песента и така, лека по лека. Това са много дълги периоди и аз изпитвам някаква особена такова чувство на не, сякаш нещо непълно обяснявам, защото това са години. Това са аз много няма дълги. Как да, няма как няма да, да разказвам да, с много... Да, на мен са ми просто интересни самите сегменти. Ето като как това бях тръгнал да ти казвам за дело и за тия хората, как говорят за теб. Това нещо, ти като си вкъщи и го чуваш, гледайки го по телевизията, засичайки ги тия хора по медии, какво говорят за тебе. И ти вкъщи седиш и гледаш себе си. И ти как се чувстваш като говорят така за тебе? Мен това ми е много интересно. Те те наричат съвременния Ботев. До такава степен да, съм чувал. Да, и това е много срамно. Защото, мисля, аз... Значи... Това си го извоювал, бе. Защо да е срамно? Срамно е, защото... Не, в смисъл, това наистина е толкова тъпо, че много ми е удобно. Ма дори така да ми кажеш, братъл, на мен ми е много тъпо, като го казват. Ми да. В смисъл, то пак е достатъчно. Ми тъпо е, защото не е верно, в смисъл, няма нищо общо. Ма не е верно, защото ти си намерил други, примерно в твоята категория, не в твоята категория, в този хора... стил, в хип-хопа. Ти си викаш, копале, тъпо е, защото на шамара текстовете са гигантски. И моите копале са много тъпи. Шамара, не е това въпрос. Ема ние с това сме сравнявали. Въпросът е, че... да сравняваш, значи аз пиша някакви неща, които някои от тях стават, други от тях не стават. Това ми е хоби, успял съм да го превърна в много хубав бизнес. Мисъл, наистина. Да. От другата страна, човека, с който те сравняват, е... Мисъл, той си умрял за страната. И някакси е много срамно това. Нали, в смисъл, аз ще си седа, сега ще се прибера в апартамента, ще си видя децата, ще си кача, нали, преди това на готината кола, ще си хапна нещо хубаво вкъщи. И е много срамно това. Разбираш, и не е хубаво така. Защото някакви хора, дето... Той си стил кокалите, за да могат другите, да могат тия приемно къде са нашите баби, дедовци, са добре. И да седиш и да сравня, ми не е. В смисъл, не е окей това. Затова ме е срам. Моята мечта е да променя света около себе си. Мечтата на Буч е да си направи изолация на къщата. И няма как такива двама души да бъдат заедно. Да. Това, което аз съм направил, съм го направил от сърце. Много се надявам той да е добре, но се съмнявам. Защото чух какво прави, виждам какво прави и мене ми е жал. Но не трябва да ми е жал, защото Венци има една... той е много... Сигурно ще ми се разсърди. Венци е много състрадателен човек. И всъщност ние дълги години, заради това негово състрадание,
стояхме така. И аз му казвах, Копеле, правиме му лоша услуга за това. Да. Ама не, бе, не дей са, ние сме, гледай са, от цел живот, да, заеби тази работа, да, такова. Но то винаги избива. Така че хората, които имат сходна ситуация в живота си, нека да знаят, като ни гледат, нека знаят, че то накрая ще си излезе. Да. То накрая избива. Та така. С гръбнака. Да нямаш в живота си мнение за нищо. Да не изразиш позиция за нищо. Да бъдеш нищо. Да си траеш, да си мълчиш. Да си мишкуваш. За някой. Да, да. И накрая да му кажеш, че той няма гръбнак. Добре? Да. Ок. Като в началото, в Субдибула, го отнася то, който смее да повдигне темата на всеобщото мнение. То да кажем мнението всеобщо. Но този, който говори, той бива стрелян. А ти са човек. Като това вече го оставихме, няма говорим тази тема, оставя, забравяме. Ти сега в живота ти следва много, много, много сериозен етап. Това, което си подел с политиката, е много сериозен етап, човек. И тук вече, в политиката, тук има ли хазарт? Е, не, са, хазарт. Та, хазарта, между другото, това с прякорите е много смешно, защото ние, когато бехме малки, ние не бехме бандити. Ние не бехме хора с прякори. В смисъл, не само бандитите имат прякори, но ние не имахме прякори. Да. Нашите прякори ние си ги измислихме, като най-големите бълъци. Ей, аз искам и да те съм си, и те си останаха. Да, хората са казали, каквото си направиш сам, никой не може да ти го направи. Така че, между другото, играта няма да ми се разсърди. Ние сме в добри отношения с него, но аз колко пъти го видя и му казвам, Копеле, много се радвам, че се виждам с единствения човек с по-глупав прякор от моя. Не, има. Още един. Трима сме вече. Но, да, в смисъл това е шега. Та, хазарта съм се единственият порок, от който съм се опазил през живота си. Но... единственият порок, от който да, съм не се опазил. Еми не съм играл. В смисъл, играл съм преди 30 години веднъж за някакви къси пари и нищо. В смисъл, да, тогава не съм. Виж каква ирония на съдбата е, бати. Хазарта в България го забраниха, но оставиха тотото. И аз си викам, сега хазарта разбра, че са го забранили и сега ще влиза в политиката, аз си го разреши наново. Знаеш, бе, искам да ти кажа нещо, защото... Надявам се да не те обидих с... Аз ще ти кажа нещо за... Ще стане дума за политиката и за това, защо много, много ми се иска да накарам тия хора, които ни гледат, да гласуват. За който си искат. Добре. Много ще е хубаво да е за мене. Но ако не ме понасят или ако са безразлични, просто да гласуват за който и да е. Но ще го обясня след малко. Добре. Тук си говорим ли за други хора? Аз много бих искал, човек, защото когато аз съм те харесал преди много време, ти беше Ицо, на който цетката беше широка, можеше винаги да се казва. И мен също много ме дразнаше факта, когато казваха Ицо няма топки да каже за кой си тия песни. Аз винаги тогава им казах, им напомнях на тия хора. Ицо ли бе? Ицо, дето изпява в песента си Азиз беше само Васко. Еди кой си, Сирич. Иска да кажа за кой става въпрос. За Евгения пял. Пява, всичките ги е наричал с име. Викам, той ли няма топки да каже? Аз мисля, че обясних. Така че аз този Ицо харесвам. Този Ицо съм харесал. Защо да не говорим за хората? Поставен бех в специално за тази, в смисъл, не знам хората дали си дават сметка, които гледат, в какво, в смисъл, колко нелепо, глупо положение бех поставен за тази песен. Да, така. Защо да. Трябва да се обяснявам? В смисъл, не се обяснявам въобще. Няма, да. Нали, но, понеже много хора се припознаха в тази песен. Дори които не... Аз се почувствах да дължам да напиша. Да напиша нещо, защото тя наистина не е за Спенс, не е за Шамара. Много се припознаха. Не е за Буч. Да. Не е за Гуцлав, с който също ние бехме приятели дълги години. Той не се обажда от известно време, не знам защо. Никога нищо не съм му направил. Напротив, помагал съм му винаги колкото мога. Да. Така е преценил. Но тогава тъпа ситуация. Тогава, да. Спенс се беше обадил на Дончо и му беше казал, че тази песен е за него.
И Дончо, вика, бе, не дей, бе, човек, смисъл, не се излага. Да, бе, не си го лепи. Искам да кажа пак, когато говориш за някой друг, казваш много повече за себе си. Да. Спенс беше в едно предаване тук. Да, беше тук при мен. Беше тук, каза доста неща. Аз го изгледах и предаването, изгледах му и... Изгледах му и интервюта разни. Знаеш ли, много хора не си дават сметка, че всъщност, ако искаш да уязвиш някой изпълнител, ти по някакъв начин всъщност уязвяваш хората, които го обичат. Неговите фенове. Да, така е. Нашите деца са израснали заедно. Ние сме били на ново турнета с Пенс заедно. Получавал съм уважение отново, така, от много години от него. Сега сте си били в отношения човешки, да. Приятелски, мога седнете на една маса, мога си говорите, били сте си окей. Okay. Това по някакъв много странен начин, което ще ти кажа, е свързано и с въобще темата за това как трябва да се върви напред и за това как не трябва да си апатичен. На мен ми се иска, след всичките глупости, които чух, да запомна този човек такъв какъвто беше преди. С песните, с които израстваха хората и с това. Защото това, което той се превърна, е много тъжно. Не може да се занимаваш цел живот с другите хора. Не може. Още на времето ми на първи впечатление, аз му казах, Копеле, на цел албум си направил против Шамара. Кой му пука? Много време. Да, много на кой му време, бе, Копеле? В смисъл, още го намира. Ти и такова, не ми се бърка. Окей, добре, не се бъркам, аз ти казвам какво мисля. После почна срещу Криско. Да. Пак му казах, виж какво, тия къде слушат Криско, тебе, ти няма да ги дръпнеш, като го напсуваш. Да. В смисъл, дай фани се прави нещо. И дойде момента да взема и аз тая роля. Своето място. Своето, да, достойно място. Но аз го отдам го на много неща. Не искам да влизам в тия подробности, защото, пак казах, познавам си, в смисъл, знаеме си и близките, в смисъл, това е много гадно. Но... Аз още като направих хип-хопа и той като ми каза, че ябе тука, мисля, тя песента е бати хит, той ми вика, бе, ти трябваше да смениш тука тоя куплет да е първи, после да е втори. Ама това вече присвържим. И аз усетих, че нещо не е наред при него. После с тази песен, нали, дето напри с Viva Russia, Fuck America, и аз викам, нещата са тръгнали на зле там. Да, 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 да. Легена е тръгнала да се изплисква. Това беше странен ход. Но работата е там. Един от най-големите ни поети, български, е казал: лесно е да мразиш, трудно е да обичаш и винаги нещата с истинските думи да наричаш. Както и, да, че системата трябва да заработи. Кайте някакви яки работи, що мълчите? Човек. Защото усещаш какво става в това предаване, нали? Еми да, това е истината. Това е истината. А всъщност, аз изпитвам срам от това, че нека си очаквам хората сами да се усещат, че има граници, които не бива се прекрачват. Но те не се усещат. И от време на време трябва да им се напомня. Ти като си вкъщи и ги виждаш тия неща и се палиш, ти такъв човек ли си? Толкова ти дреме. И това, което ми прави на мен впечатление в теб, ти ми каза, че сте имали хубави паузи с абсурд, дълги паузи, защото си бил мързелив. Ти така го нарече. Извинявай за думата, че и аз си я използвам. Е, такъв съм, да. Каза, това са моя период на мързел. И в момента това, което те вбесява, на мен ми прави впечатление. Каза го преди малко, като го вметнахме за гласуването, и сега го добави
в Буч и сега го добави и в това с Спенси Холмс. Вбесяваме апатията. Вбесяваме апатията и това е всъщност стъпката, която предприех е брутална. Хората всъщност няма значение какво си мислят, важно е за мене. Аз искам да се опитам да направя нещо смислено, нещо добро. От това, което съм видял в живота си, смятам, че с песни не става, с Фейсбук не става, с интервюта не става. Казах го вече на едно место. Та песен Велика колега, дето толкова я величаете. Тези, за които е писана, най-много я харесват. Те ни викат да им я пееме. Истината е, че аз никога не съм имал проблем през всичките тия години от тия песни. Никога. Никога не съм имал проблем. На тях не им пречат тия песни. Те обичат тия песни, човече. Те се кефат на тях. Те ги слушат и се радват. Те дори плащат, за да им ги пееме. С нищо не им пречи тия песни. А всъщност са една шепа предатели, обвързани единствено от това, че крадат от всички нас. И аз нямам илюзията, че срещу милиарди аз мога да се изправя изхода да бъда успешен за мен. Аз загубя всичко и го знам. Защото никога повече това, което сега се случва, няма да се повтори. Никога повече хората няма да викат леле то колко е, нали, как, песните му и така нататък. Аз тази обич, това отношение на хората, аз ще го загуба. Но аз ще загуба много по-ценни неща, за които хората дори не подозират. Аз ще загуба всичко, но ще знам, че дори да съм се провалил, аз съм се опитал да направя нещо, защото ако сега не го направя, просто ще съжалявам цял живот. Аз и така ще съжалявам. Но, разбери, не може всеки да вика не искам да се занимавам с това, не се цапай, не се бутай там, много ще ти е такова, там те са вълци, ще ти изидат. Да бе, копеле, обаче, защото всеки така вика, има едни, дето им се занимава. И его е около нас. Да. Когато всеки каже не ми се занимава, и виждаме какво става около нас. А е нужно много малко. Всъщност много малко. Това е най-важното в цялата история. Нужно е изключително малко. Всеки трябва да жертва нещо. Аз не искам да звуча така, защото е нелепо. Мисъл, наистина хората не могат да си дадат сметка аз какво губа. Ти като човек, който си в тази работа... Аз си представям, ако влезна, да. Ти знаеш. Какво се случва. Ти знаеш. Но това, което искам да загубят е 20 минути. Да отидат да гласуват за някой. Не за мене. Ако може да е за мене, супер. Но ако не може да ме понася, ако не може, в смисъл, ако му е безразлично, ако нещо, просто гласувай за някой. По една проста причина. Да. Защото в България има едни хора, които гласуват под строй. Те ги водят и им казват пиши тук това, пиши това и те гласуват. А половината българи не им пука. И не ходят да гласуват. Да. И по тая причина гласа на тези, които гласуват под строй, всъщност тежи. Да. И накрая се оказва, че те определят да. Кой да ни управлява. А е нужно много лесно нещо. Иди, просто си пусни гласа, за който решиш. Естествено, ще съм, пак повтарям, изключително благодарен. Аз знам, че ще ме подкрепят много хора. Да. Но на тия, които ще гласуват за първи път, просто искам да им кажа, това е най-силното оръжие на изродите. Апатията. Апатията, да. Не медиите, не че са си купили съдиите, не че са си купили прокурори, да. Не че са си купили полицаи, не милиардите, които имат. Апатията на всички, да. Защото половината
от хората не гласуват. Много се надявам това да се промени. А аз съм повярвал на тия хора, може да не съм прав, но ако не съм прав, това няма да ми промени вярата, че мога да се направи нещо смислено. Да. Ще ми промени вярата в някакви личности. Надявам се да не се окаже така, защото аз наистина от това, което видях, имам вяра на тия хора. Дотолкова, че да се откажа от всичко друго. Обаче, просто няма как да стане само с коментарче, с песничка. Трябва го пром. Ако се провала, ще знам, че съм отишъл, защото може па и да не е справедливо. Аз ги псувам 20 години, обаче аз не съм бил на техно место. Може па наистина да е много по-трудно, да, отколкото си мисля. Да. Сега ще видя, ама трябва ми помогнат. Mm-hmm. Ще помогнат. Ти си в тази работа и аз не мога си представя да влезна в това. Ма копале, те половината се чудят колко пари съм взел за това. Това ли е въпросът? Ми да. Защото самите те са такива. Защото биха това направили. Значи да се върна на това с концерта, дето ходих на ГЕРБ. Аз направих страшна глупост, че отидох. Защото последното ни участие в Самоков беше 2001. И като ни се обадиха 2019, викам, кажи им там двоен хонорар и кажи, че няма да агитирам и си тръгвам. Нари, отидох си, да. Така. Да. Обаче аз имам претенции, че съм некой и трябваше да сета, че не ми отива такова поведение. Защото след като имаш самочувствие, че си некой, значи трябва да стоиш на ниво. Аз не бях. И си го отнесох абсолютно заслужено. Единствено ме ядосаха тия, които най-много ме храниха, защото аз ги познавам. И аз знам, че те за тези пари те биха рекламирали овча тор. Но им се сторих аз черен за това. Да. Но си беха абсолютно прави. В смисъл, това беше изключителна глупост от моя страна. Те го коментираха от болка, че не са те, защото ако ти да кажем си отишъл, изпял си нещата без агитации от солата на гласовете за еди, какво си, бла, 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 не си го направил, а просто си пял и си тръгнал, те, както кажеш ти за тия пари, аз ти казвам, че те щеха да се снимат там с всички, с кмета, щеха те са на пет плаката и да кажат гласовете за еди кой си. Абе, да са живи и здрави. Но ситуацията е такава. И ти, аз я знам. Знаеш ли, ще ти кажа още нещо. По повод на това, бях ти казал, да са живи и здрави. Независимо от това, какво си мислят хората, има много неща в българската музика, които са много ценни. Аз ти бях казал в един предишен разговор за чужди усмивки. И затова те питах. Защото сега странно е да седиш и да ми кажеш как аз съм ти идол. Така. А в същото време аз не мога ти отвърна със същото, защото вие не сте ми идоли. Аз не слушам тая музика просто. Да. Разбираш, и не е моето. Дъщеря ми я слуша, аз не я слушам. В смисъл, аз съм други години. Може би ако бях на 20, щех да я слушам. Нали? Но, аз не го изисквам от тебе. Но, примерно, песента «Чужди усмивки» е едно от най-хубите неща, които се случва в българската музика изобщо. В смисъл, аз съм я слушал и наистина, аз примерно не мога да пиша така. Много бих искал да мога. Никога не съм могъл да пиша. Примерно, тя е поезия. За мен моето не е поезия. А това си е поезия. В смисъл, наистина много смислено. Нещо, което е... Абе, една хубава песен винаги се чувства, че излиза от душата. А най-мраза, като в една песен чувам, как и виждам в клипа, как цялата тази песен крещи, искам да стане хит. Искам да стане хит. Е, такива са. На тех се подиграх в Браво. Защото цялото им излъчване на песните им е, искам да стане хит. Не бе, няма да стане хит. Мисля, колко и да го напъваш и да плащаш и такова, няма стане хит. Но ето, тази песничка може да не е... аз дори не се сещам и клипа какъв е. Така, и не ме интересува. Хода по една улица. И не ме интересува. Но песента е страхотна. Уча се и взимам пример от всичко хубаво, което виждам. Нещо много странно ще ти кажа.
Защото, мисля, това е хубава песен. Какво да кажа сега? Да си изкрива душата. Не, много е хубава. Но... Благодаря ти много. Слушах аз, имаше един много дълъг период, в който Криско им беше виновен за всичко. На всички. Да. Некадърници. Но никой от тех не представи нищо смислено срещу него. В смисъл, когато някой седи и постоянно го храни, и аз накрая го питам, добре, дай да вия твоята песен. Нали, те млъкват обикновено. Но, да, знаеш ли какво взех от него? Той е доста отговорен, между другото, за албума Неправилен рап, Криско. Така както той се е учил и е харесвал това, което аз правя, аз взех от него. От него взех пример за това, как човек трябва да е целеустремен. Защото това момче, никога не съм го чул да казва, че прави изкуство. Да се гордее, че прави изкуство. Да. Той си гони целите. И макар аз да не слушам неговата музика, не е моето. В смисъл, какво да направя? Не ми е по вкуса. Та музика, особено последните, нали, чалги, които прави, но в смисъл... Но е няма претенцията и това. Но аз никога не видях това момче да седи, да дава интервю, в което да отдели 30 минути за някой друг. Да. Да го псува, да обяснява къде му е кусура и така нататък. Това момче ми направи впечатление още тогава. И аз си казах, това трябва да го направя аз, защото се занимавам с глупости и обръщам внимание на безмислени неща. Мога да пиша, аз знам, мисъл, мога да правя песни, с които ще ги премажа. И го правя. Мисля, всеки път, когато направя нещо такова, такъв им го завинтвам, че не мога да се осъзнаят. Аз съм също част от тия. Така е, така е. Но тази целеустременост я взех от него. Тя ми е пример от него. И съм много благодарен за това. Защото просто ми показа, че това е правилният път. Браво, брат. Пак липса на апатия. Той не го е, той участва. Той прави, да, фото. Прецени той, но да, прав си, така е. Скача и играе. И факта, че, както кажеш ти, няма тая претенция, защото има много хора, и ти я слушаме, засичали сме български рап. Хора, които нямат нищо, обаче претенцията е жестока за ниво. Но ние ще кажем здраве и любов за тях. Да. От се не съм, бе. Ицо, много ти благодаря, че дойде при мене. Че се видяхме. Че си поговорихме така хубаво. И че беше откровен. И че... В един друг разговор ти ми каза... Сега ще се случи нещо, в което ти си фен на хазарта, но сега ще срещнеш един друг човек, на който викаш, не знам дали ще му бъдеш фен, ама все тая, нали? Може пък друго да си намериш в него. Това си е наш личен разговор. Намерил съм си го. Благодаря ти. Много, много по-добро е от хазарта. Затова, може ли като за край да не казвам хазарт? Да, аз съм Христо Петров. На гости ми беше Христо Петров! аз съм ти много благодарен. Просто не. Този подкаст се излъчи със съдействието на Пловдив Плаза Мол.